В същото време са се хванали и инвитро бебето, и естественото бебе. Здравейте на всички! Казвам се Таня Вукадинова и искам да ви разкажа нашата история. Може да се каже и чудо. Благодарение на доктор Мелиха Игун ние имаме близнаци. Как стана всичко? Отидохме в Турция след много опити в България, неуспешни. Впоследствие вече имаме близнаци на година и 3 месеца. Искам да ви пожелая успех на всички, които сте по този път. Доктор е невероятен, страхотен, много сърцат, отговаря на всички въпроси, има директен контакт с пациента, не е да се лутате и да се чудите какво се случва. Съм му страшно благодарна и с две ръце подкрепям да отидете при него. Благодаря.